Яче. Хора, как е? Ние ще снимаме клип. Аз съм Алекс 333 и ще снимам с Течи. На Skywars. До сега гледахме клипчето на Heaven. Най-добрия в света. Те ли скачи? За нас. Да. При мен си изписали. Да. Да, имам Optifine. Ти къде си? До теб. О, ти скачаш и аз. Окей. Значи, ако имам ендърпели, какво ще правим? Не знам. Може би първо на средата. Окей, аз в първия нямам броня и във втория нямам. Ти имаш ли? Ами, не. Я Нямам чакай. ендърперли. И аз. Аз нямам. Но аз имам такова айрон, имам червен камък, имам лапис. Аз събирам дърво в момента. Алекс, виж ме, до теб. С какво съм? Да, златни ябълки. Не е честно. И златни ябълки имаш. Да, но няма меч. Добре, аз трябва да си направя някаква кирка. И аз имам дървен меч. Аз дори нямам меч. Добре, по някакъв навик почнах да си правя някакъв дървен наградник. Дървен наградник. Да. Айде. Така. После така. Аз събирам колко в момента. И после. И Ама аз съм имал крафтинг, защо си направих? Да, ясно. Добре, аз сега ще събирам айрон да си правим айрон меч. Да, нали? Аз ще събирам кабелстон. Верно ли падна? Ще да падна. Бра, въщо му целя. Абе, дърво не ми трябва, сори, дърво, ама. Нали? Пак ще да... Пак го запускам. Човек! Алекс, Килналите. килнах го с кирка. А той с меч. 4 ендърпели. Чакай. Но съм на едно, Алекс. И аз златна ябълка. Видях, че имаш. Да. Добре, че има мастери. Аз нямам. Ни едно. Ух. Аз слагам да си пъка. Значи с каменна кирка убих дървен меч. Браво. И той ме... И аз това трябваше да го видиш направо и да го заснемеш. И 38 стрели. Да, само да си набера айрон. Добре, аз нямам лук, иначе да такова. Аз си правя лук, като си замисля. Аз Ще имаме имам. някакъв ме цели с лук, аз съм на малко. Под малко вземи 2. Кажи ми, че няма да умреш. Някаква айранка ме цепи. Някаква айранка. Уби ме. До теб ли е? Да. На моето място аз я нацепи. С дървен меч ли да я килна? Микиони. Добре, ще оставя. Ето така.
Обаче ми трябва меч, дървения меч няма да ми свърши много работа. Айрънка сега ще си правя. За жалост не можеш да ме гледаш, нали? Да скачам ли? Не. Да, за жалост не знам тук дали има такова за паузиране на клипа. Ето снимам с това, защото ако имаше да го паузирам да не гледате. Да. Аз пък си разходвах пръчките. Аз пък си взех полушанката. Сега ще ме питаш откъде е полушанка, нали? Не. Човек с дъма меч. Дъма. Айрон ли беше? Да. Не се. Килна ме, аз бях на малко. Сега. Не винаги печелим. Да. Аз съм на снежното. Ти си... Аз съм срещу теб. Ти си на пустинното. Да. Винаги ще ми игра с теб. Не винаги. Обикновено ще ми игра с теб. И съм на снежно или пустинно. Другия ми тем е на обратното. И те точно са един срещу друг, нали? Точно. Ще се видим на средата. Аз тук обикновено получавам ендърпели. И аз обичам, когато имам мини, защото там имам най-много късмет. Да. Аз много не обичам това постоянно. Верно ли в първия част нямам, ама имам две златни. Аз в първия също нямам, Това не ми трябва. но имам броня аз в първия. И аз. Ти колко честа имаш? Да. Аз 3. Мисля. 3 ендърпели. И аз имам една. Пак Отдолу в мината виж дали имаш. Да, бе. Какво е сега? Сега си метна по погрешка интерперлата и някакъв път ще се пили. Аз имам дъма. Ами аз нямам интерперлата. Айде бе, ще ходим ли на среда? Да, само да си сложа бронята, става ли? Да. И после ще Вече ти има дам. някакъв на среда. Поемам. Какъв е? Лакна ми! Какъв беше този лак, бе? Да, добре. Бях. Той го няма. Стигаш ли? Да, изчакай. Добре, аз пак ще разгледам. Добре, я чакай. Мен ме целят с лък. Само аз да кажа нещо набързо на феновете. Да, ако знаете как да го спирам на пауза, без да спирам самия клип директно на пауза. В смисъл, да, схванахте идеята, защото се оплетох. Пишете в коментарите. Да. Алекс, иначе аз съм жив и съм на средата. Окей, аз игра с някакви неща. Лично. Някакъв идва към мен. Някой го бутне. Лък. Леле. Вместо ендър перла. Ето това е за... Ще го скипна. Да. И мисля, че е това и за това може да скипна. Аз сега трябва да... По-късно мога. Така че... Да. Чао, хора. Паднах. Чао. Чао, Алекс. Теди няма да играе. И това беше... Мисля, ще изигра последна игра и това ще и от мене. Това беше скучно клипче. Честно да ви кажа. Може да изигра още една. Много бързо беше. Може да изигра още една. Клепа. Затвори. Да, тихо. Снимам тихо.
пропусна. Добре, така. Няма ли ендър перла поне един път, де? Това. Искам това. Това. Така. И сега ми се иска да има хайрам брадва или ендър перла, защото отивам на средата. В момента цепи, бе! Умирай! Кема ли? Уйдем. Оставте на малко. Той има ендър перли. Идеално. Оставте на малко. Ами, да. Yes. Да, само да кажа, видяхте как ми лъвна миналия път и може и да не оцеля. И той издърма ми беше. Той ще да Не оцели. пожелайте ми късмет да оцеля. С лък. Ето видя. Лак. Чакай. За всеки случай, просто хора. Някакво така за всеки случай. Не. Страни си виждам броните, така че тези неща не би трябвало. Да. По-късно ще сме мислили. Но. Ето си искам да го оцеля. И глупотно. Имаме една ендър перла. Да, 5 човека си. Лък. Ще да оцели. Да. Да умира. Айде бе. Яш. Лак. Какво ми става на компа, бе? Алекс, да, свърши морето. Нали? Тихо! Снимам! Да, занал съм го. Какъв е този? Еми, ще се... Дай. Камера меч ли си? Извинете. Бе, хора, много бъгна бързо. Оставам аз и тия двамата.
е правил път, но не. Алекс, Млъкни. Спри. Ако снимам клип, ще се махна. Пока не така да се скрия тук, за да е някакво, защото ми писва. Няма ли да дойде? Пет минути. Само да дойдеш, ми пътна. Чакайте да се скрия. Лаги ми много извинявам. Върна ли бе? Трудно оцелих. Добре, ще ям. Защото. Минус половин бутилка. Там нагледах това. Но някак съм гладен. А, не! Ще загинеш. какво е? Да... Аз мога да направя почина, ли? Да. Абе, е така. Защо? Ти с водица ли бе? Да. Мокни? Не? Бе го килнал. Ама как? Те са тим. Но. Има едно но. Просто сега ми трябва. Защо хода тук с шиф не знам? Но. Това е голямо но. Трябва да ги килна. Първо така. Киля се на мост. Кил. Е така се казва да килиш хора на мост. Е това е. Това е игра. Йоп. Да, момече не ме цепна ни един път. Какъв нуп. Да, само как беше му това? Магаман. Ще да го видя. Може някакъв си. Но не бих чакал, но... Ама тъй как се казва това? Аз някак си не знам.
Добре, така. Чекам го. Сега този да дойде. Този. Бих отишъл до туалет, нещо да се ходи, но може да ми килне и това е лошо. Добре, това. Може малко да намърдам. И идваме сега. Добре, тук съм. Сега. Да има хендър перо. Сега ми се ще. Кристофър. Кой? Кристофър. Фернекси. Го. Бих. Не, нямам стреляй. Чакайте. Тест. Първо това ще го взема. Тези бъгави нещица ще ги взема. За да губа време. Его. Да ям ли? Добре, аз съм да бомбеча, ама пак тръгнах да ям. Къде ще ми дойде? Така поможе. Не. Добре, много дълга игра просто. Къде ми е? Дано. Бе. Искаш ли? Тихо. Какво? Пигули. Да. Добре. Аз няма. Да съм го. Моля. Само каза да го нададеш. Искаш ли деш? Yes, бе! Тилна го, бе! Кой? Чакайте. Да. Исках примерно трябваше да спира. Не знам. Защо? Добре, така. Това беше от мен и...